Дами и господа, предстои матч по правилата на професионалния бокс. Категория до 69 кг. Super World Weight. Продължителност на двубоя е 4 рунда по 3 минути. Професионалните боксови срещи ще се проведат по правилата на WBC, World Boxing Council и EBU, European Boxing Union, с супервайзор Евгения Петрова. Аплодисменти за боеца от синия ъгъл, Красимир Василев! Аплодисменти за състезателя от червения ъгъл, Слави Хараламбов! Дами и господа, в синия ъгъл пред вас е представител на град Бургас. Записал 6 срещи на професионалния ринг. Още веднъж аплодисменти за Красимир Василев! Негов опонент в червения ъгъл, представител на столицата. Дебютант на професионалния ринг. Така че силни аплодисменти за Слави Хараламбов! Съдя на двубоя, Цачо Андрейковски. Легендарният Цачо Андрейковски ще ръководи спазването на правилата. Слави Хараламбов прави своя професионален дебют. На 29 години е боец от Несебър, треньор в залата на братя Пулеви в София. Срещу него Краси Василев има 6 професионални мача. Все още търси първата си победа, но неговите битки повечето са в чужбина. Начало на срещата. Без да искам, преди 2 дни станах свидетел на тренировката на Слави Хараламбов. Мога да кажа, че вложи страшни усилия, но няма да издавам нищо повече. Всичко друго ще видим вероятно с течение на срещата. Тук получи един ляв прав още в самото начало. Битката е в 4 рунда по 3 минутки. Красимир Василев, бив шампион на България при аматьорите. Бургас е на 25 години, не лоше десен прав. Възпитаник на Милен Пълнов, който не е тук днес, защото наскоро прекара коронавирус. Но в ъгъла на Краси е Благой Соколов. След като получи този прав, обаче успя да пасира ляво круше Хараламбов. Тук имаше и леко застъпване на левия му крак. Загуби баланс за секунда Слави Хараламбов, но вече е на крака. И двамата са с прави гардове. Малко по-точни са ударите в началото на Красимир Василев. Пак имаше след това застъпване на водещия крак на Слави Хараламбов, тъй като той го вкарва преклено близо към съперника си. И когато той стъпи напред, буквално го настъпва, точно по пръстите. Отнесе и още 2 удара през това време. Добре е, че този се размина. Тройна комбинация на Слави Хараламбов, който сваля гарда си, когато е на далечна дистанция. Добро движение и на двамата. Виждате разликите в похватите, в начин по който те подхождат към срещата. Колко по-прибран е стезателя в червения ъгъл. Сега добро попадение. Ляво круше за Хараламбов. Още едно ляво круше забива Слави Хараламбов. След това и дясно. Проблеми за Красимир Василев. Опитва се да скъси дистанцията. Много добре успя да хване тайминга Слави Хараламбов. По-скоро са кратки, единични дори ударите.
на състезателя в червения ъгъл, този в синия, виждаме, че е малко по-динамичен, се опитва да пасира комбинации. Дясно круше вдигна ръкавицата си Красимир Василев. Ляв прав, който застигна Слави Харламов, не успя на време да си стегли, но Харламов веднага връща удар. Четвърти, може би пети дори прав удар, който Харламов просто пропуска. Не вдига дясната ръка достатъчно бързо и удара влиза в лицето. Ляво круше, нямаше много мощност в него, но все пак в актива на Слави Харламов. Дясна круше на засрещане тук. Красимир Василев увисна. Прекрасно попадение отново на Харламов, който доминира в този първи рунд. Остава някакси на върха на неговите удари Василев. Вече за пети, шести път, може би, още малко време му е необходимо на Харламов, за да осъзнае точната дистанция, точния рич, точния обхват на ударите си. Не лоша деснячка, вдигна ръкавиците си Красимир Василев отново, но сега дясното круше на борбезлията попада в целта. Залъгващо движение с лявата ръка, след това дясно круше в главата на Василев. Кой от двамата ще приключи по-силно рунда? Броени секунди, може би две. Приключва първия рунд. Какво смяташ, Оги? Кой беше с превъзходство в този първи рунд? Мисля, че Слави Харламов пасира по-точните, по-силни, по-тежки удари. Имаше един момент, в който дори успя да разклати Красимир Василев. Лека скованост имаше при Слави Харламов, точно както и при неговият съборник Пепи Драганов, който се би срещу Радослав Митев Джоко в един от мачовете, които се изиграха преди началото на телевизионната карта. Тази среща ще може да видите в социалните мрежи на Макс Файт малко по-късничко през следващата седмица. Може би точно сега можем да направим паралела между дебютантите и да видим как дебютира единия, как дебютира другия. Единия беше абсолютно зареден с мотивация от публиката, докато другия стори мисля, че имаше една нотка на притеснение. Първи матч. Никога не знаеш какво е в главата на боксера. Той може да е феноменално подготвен в залата, да прави чудеса, да лепти, но когато светнат прожекторите, когато камерите блестят, когато публиката вика, е съвсем различно. Не бърза да се изправи Василев, получава последни важни указания, но ще трябва вече, подканен от арбитъра. И ще видим как ще се справят двамата във втория рунд, най-вече как ще започнат. Дали отново ще е така прибран Василев, както беше и досега. Да, няма разлика в това отношение. Има и допълнителен стимул Слави Харламов. Тук на първия ред е Тервел Пулев, бронзов медалист от Олимпиадата в Лондон. Ляво круше в главата на Красимир Василев. Заедно, разбира се, с своето семейство е Тервел. Виждам двама от синовете му, неговата съпруга Диана Ненова. Комбинация удар в тялото, след това ляво круше, но получава още прави удари Харламов. Това е нещото, над което може да поработи защитите от правите удари, но в същото време, поради по-дългите си крайници, достига съперника от много по-голяма дистанция. Опитва се да бъде по-спокойния между въжета Слави Харламов. Играе със самочувствие, сякаш той човек, който има 6 профи мача, Краси Василев за сега изчаква малко повече и е изпреварван. Струва мисля, че напипа ритъма Харламов на своя съперник. След 2 или 3 посинени удара има отстъпване назад, защото точно тогава по принцип Василев се опитва да вкара ръката, точно така както сега беше. Видяхте и успешния скиваш на Харламов. Не лошо ляво круше на Слави Харламов. Ще бъде интересно да видим какво ще се случи, когато изминат повече минутки, когато умората влети в ръцете и краката на двамата боксьори. Добро попадение с лявата ръка за Харламов. Още едно подготвя, сякаш зарежда дясната ръка Харламов. Ще трябва да се разделят двамата отново. Слави Харламов имаше доста проблеми с контузии. 6 пъти чупи ръка, 3 пъти лявата, 3 пъти дясната и това до някъде спря развитието на неговата аматьорска кариера. Печели е медали от държавни първенства. Иначе на 17 години започва да тренира в Несебъра. Пъркът в тялото, след това е ляво круше. Браво на Слави Харламов. Добре беше за Василев, че десния пъркът се размина, защото изглеждаше много по-опасен. Този път попада в целта. Няма на къде да бяга вече Василев и получава десен прав. Може би претендираше, че ударът е бил зад главата, но няма как да е така. Здрава борба във въжета, но ми се струва, че Красимир Василев беше наранен от един ляв паркът в тялото. Дали усети това Слави Харламов? Ще видим ли още удари точно там? Да. Ето, че отговаря с удари в тялото и Василев. Още един такъв. Опитва се да вкара повече сила Василев.
и това е причината може би по-рядко да виждаме негови удари. По-добре изглежда кондиционно Слави Хараламбов, който трябваше да дебютира през септември 2020-та на гала вече с основен матч Тервел Пулев срещу чуждестранен съперник, но тази гала вече попадна заради пандемията. Сега Хараламбов в атака, дясно круше в главата. Броени секунди до края на този рунд. Два леви и след това десен. Това е което успяхме да чуем от ъгъла на Хараламбов. Изпълнява го той до, буквално до последната секунда от рунда. Един закачлив поглед между двамата. Сякаш, че си казаха, все още не си видял какво мога. А Красимир Василев мисля, че ще има нужда от много повече от 60 секунди, за да възстанови, защото беше тотално гроги, когато се прибра в ъгъла. Слави Хараламбов също диша тежко в неговия ъгъл. Боби Бояджиев, с когото работят вече 3-4 години. Излизам на 100%, каза Слави Хараламбов преди мача. Не познавам Красимир Василев, но искам да покажа какво мога. Обича мексиканския стил. Слави Хараламбов, типичен файтър. А неговият треньор Боби Бояджиев ме казва, че много добре ще пасне за професионалния бокс. Да прибира брадичката по-близо към гърдите, да не е чак толкова изнесена напред, защото е уязвим за прави удари, нещо такова да лових от Бояджиев. В същото време виждаме колко интензивно подготвят Василев в неговия ъгъл. Явно и те забелязаха това, че както колегата подчерта, той беше гроби, беше буквално грохнал, като отиваше към ъгъла. Ще трябва обаче много бързо да се съвземе, защото времето за почивка свърши. За последно Краси Василев се боксира през декември срещу чуждестранен съперник. Иначе е битове през 2019 срещу Боби Велев, който е тук на няколко метра от нас. Боби Велев го отказа още в първия рунд. Има поражение от Красимир Точев и Ярослав Димитров. Ще приключи по точки срещата, прогнозира Красимир Василев. Не искам да предсказвам матча, но само ще ви кажа, че тренирах 15-20 дни за тази среща, каза преди двобоя Красимир Василев. Размина се с тази комбинация Василев, получава ляв прав, но беше вдигнал този път на време ръкавиците. Още едно попадение в гарда на Василев, който добро е. Ето сега вече това, което преди малко той се опита да направи, беше приведено в действие. Добро движение на главата и контратака с дясната ръка. Няма право да губи повече рундове Красимир Василев, ако иска да спечели матча. Първият рунд го загуби, вторият по-убедително дори го загуби. Ляв прав, точно в момента, в който Василев стъпваше напред. Устощи си сериозно. Виждате разликата в състоянието на двамата. Виждате как е отворил широко устата си Василев, се опитва да поеме въздух. Падна темпото и тук вече огромно значение ще има кой е запазил повече сили за финалните акорди на тази битка. Освен този рунд има и още един ляво кошер в главата на Красимир Василев. Физическата подготовка в професионалния бокс е просто безмилостна. Това е един от най-трудните спортове точно поради тази причина. Трябва да си абсолютно сигурен, че и въздухът ти е достатъчно, че и не си прекалил с тренировките за увеличаване мускулната маса. Да, може би тук имаше попадение под пояса. На това ли се държеше претенцията на Василев? По-скоро не. На ръба на позволеното, но ми се струва, че беше над пояса. Хубав ляв прав на Слави Хараламбов. Има той проблеми в началото на всеки рунд и след това, когато се разиграе, се вижда голямата разлика между двамата. Да, ти си прав, че в началото имаше едно, може би, притеснение. Сега се подпусна, изключи вече за всичко за обикалящо го и е съсредоточен единствено върху своя съперник. Дясно круше в главата на Василев, който вече съвсем изнемогва. Падна гарда на Красимир Василев, сякаш тръгне да прикляка за нокдаун, но се задържа. Пропусна апърката, а от ъгъл Боби Бояджиев вика на Слави Хараламбов да натисне. Ами да, това е неговият момент. Реално сега тук вече, при ето така свалените ръце надолу на Василев, той може да излече максимума и да си сложи точката в срещата. Тежки мигове за Красимир Василев. Надява се да чуе скоро знака, който дава 10 секунди до края на рунда, но този знак не идва. Дясно круше на Слави Хараламбов, след това и ляв прав. Ще успее ли да издържи до края на рунда? Вероятно това е, което всички се питат в момента. Даде знак Хараламбов, че е прихваната лявата му ръка. Всички вече приеми влизат в действие. Но дали те ще помогнат на Красимир Василев? Опита една фронтална атака боецът от Бургас. Внимание, край на третия рунд, остават само още 3 минутки, оцеля Краси Василев.
Още по-трудно ще е ставането му от този път, по начин по който той седна. Опита се да вземе и последна възможна глътка въздух, да се изпълнят отново дробовете му, защото определено е разклатен. Опита се да не го показва, но вече е видимо вероятно и за незапознатите, за непрофесионалистите. Ще трябва да рискува Красимир Василев, губи този матч за момента по точки 3-та рунда с Заслави Хараламбов. От рунда рунд все по-добре играе дебютантът, което е буквално означава, че той влиза с всяка една минутка по-дълбоко в професионалния бокс. Интересно, че почива по начин, по който всъщност е притиснал диафрагмата си, не може да поеме много добре въздух, по-скоро се опитва да успокои сърдечния ритъм, вероятно. По-рано от двамата се изправи и Слави Хараламбов. Има енергия не за 4, а дори за 6 рунда. Но разбира се, изпитанието тук е като за дебютант. По-нататък ще идват по-тежките задачи. Доста тежка ще е задачата и на Василев сега да оцелее в този рунд, ако започне така както завърши предишния. Хараламбов едва ли ще махне крака от гъста, при положение, че осъзнава, че предимството е изцяло на негова страна в момента. Единственото нещо, което до момента липсваше на Слави Хараламбов, е да започне добре някой рунд, да не получава удари, да се оттърси бързичко от напрежението и сега сякаш успява да се справи с това. Много внимателен, работи с водещата ръка. Сваля гарда отново Василев, опитва се да подкани и съперника си да се приближи към него. Няма намерение да го прави Хараламбов, освен ако не планира такава една комбинация от 3-4 последователни удара. Тук добро попадение с лявата ръка за Василев. Се получи лявото круше на Красимир Василев, но сега не лоша двойна комбинация, дясно круше ляв прав. Беше изненадан Слави Хараламбов, не очакваше нещо подобно. Достигна дясната му ръка до Хараламбов, но в момент, в който вече той беше отстъпил назад, буквално на върха на ръкавицата му беше Хараламбов и нямаше необходимата сила в удара, за да нанесе някакви кой знае какви щети. Получава инструкции Слави Хараламбов да атакува и тялото, не го е направил все още в този рунд. Това, което успяваме да доловим от ъгъла на Василев, е да диша, да пести въздуха си по някакъв начин. Но не виждам как това ще е възможно, при положение, че Хараламбов не спира да стъпва към него. Още един хитър ход за печелене на време. Падна гумата от устата на Красимир Василев. Виждате какво е неговото състояние. Трябва да се увисне на въжетата, за да успее да се посъвземе. Внимавай, опитай горе на засечка, иначе всеки по-тежък удар, който инкасираш, може да ти е последен. Много неприятно прозвуча това, но това е реално истината в случая. Да видим дали така ще случат нещата с Василев. Ляв прав в лицето му, още един. Много добре започва с водещата ръка Слави Хараламбов. Ляво круше, пробва веднага и дясно. Още един ляв прав, дясно круше, след това в главата. Тук вече някъде Хараламбов реши, че ще приключва срещата явно. Ето това е мексикански стил, да се хвърлиш напред, да се опиташ да откажеш съперника. А Красимир Василев е на ръба за пореден път в този матч. Ударът отиде в рамото. Вече всичко възможно ще направи Василев, само и само да изкара да добута буквално до края на срещата с глава в брадата на съперника. Много се раздава Слави Хараламбов, иска да блесне в своя дебют. Дясно круше в главата на Красимир Василев. Бургазлият отново има проблеми, но като птицата Феникс оцелява за четвърти, пети път в тази среща. В тези 30 секунди все още има своите шансове Хараламбов да приключи срещата. Дясно круше в главата на Василев. Комбинация от удари и апъркът в главата на Василев. Ще падне ли той? За момента не пада. Това е най-добрият рунд от началото на мача за Слави Хараламбов. А Красимир Василев се е вкопчил в ръката, за да спечели някоя друга секунда. Може би ще оцелее до края на мача, защото няма време. Спокойно ще останеш, спокойно ще останеш. Ами остана на краката си до края. И получават и двамата по-скоро абсолютно заслужени аплодисменти. Повечето са за Хараламбов, естествено. Такъв дебют. Атрактивен матч, втори пореден. Не знам какво ще стане до края на вечерта, ако всичките битки са толкова наелектризиращи. Опитват се буквално от ъгъла на Василев да го събудят, защото
Той приключи и тотално, вече издиша и последния си въздух и буквално се подпрял на един от своите треньори. Усмивки в неговия ъгъл, все пак го стиска до края. Краси Василев работи като помощник треньор в клуба на Милен Бълнов, освен това, когато има възможност отива да работи в дискотеки, така че не може да се готви пълноценно за професионален боксьор. Също важи за Слави Харламов, който ежедневно води тренировки в залата на Братя Пулеви. Има защо да изглеждат уверени в ъгъла на Харламов. Изключително негово представяне. Малко по-вял старт в началото, но след това всичко си дойде на мястото. Даже смятам, че ако имаше още няколко секунди, може би щеше да си приключи, да си спечели срещата още преди взимането на решение. Много добре проведен матч от Слави Харламов. Тази победа ще му донесе самочувствие. Голям плюс е, че направи пълни 4 рунди, защото подобни срещи са много по-полезни, отколкото ако двобоят приключи още в началото с светкавичен нокаут. Сега ще чуем и обявяването на победителя официално в съдийските карти. Победител с полузагодушно съдийско решение по играчът в червения ъгъл Слави Харламов! Единодушно съдийско решение. Прекрасен дебют за Слави Харламов.